Уважаеми зрители на телевизия Алфа, връщаме се на темата относно разпространението на коронавирус в България. Следващите секунди, следващите минути, по-конкретно за това какви мерки предприема Столична община в борбата срещу разпространението на вируса. За коментар се свързахме с Общински съветник, Столичен Общински съвет, Борислав Иванов. Добро утро, господин Иванов. Добро утро, господин Михов, радвам се да се чуем. И аз, какви мерки сте предприели в Столична община с цел да се прекрати евентуалното разпространение на коронавируса в столицата? Ами на този етап здравните заведения в София разполага с нужния капацитет и легла. Не е необходим, разбира се, медицински персонал, който да поеме, диагностира, изследва и лекува гражданите на столицата. Разбира се, по искане от Националния щаб за овладяване на разпространението на вируса, към момента се преобразува втора градска болница в инфекциозна такава, с необходимия персонал, легла и медицинска апаратура. Като в вчерашния ден кмета на София призова на страницата си във Фейсбук и чрез медиите гражданите да ограничат колкото се може социалните си контакти и да продължат засилена си лична хигиена и разбира се при вирусни симптоми първо да се свържат с личния си лекар и да изпълняват стриктно неговите указания. За тези, които нямат лични лекари, да се свързат с Столичната регионална здравна инспекция. Разбира се, също призова гражданите, на които им е наложена карантина, стриктно да я спазват. Да продължаваме засилена дезинфекция в градския транспорт, метростанция, във всички институции, които работят с граждани. В този ред на мисли на председателски съвет взехме няколко мерки, свързани с работата на Столична община, които може би по-късно ще ви ги разясна. Съответно, също се призовах и гражданите на София да бъдат спокойни, да се информират от официалните източници на информация, разбира се, не да изпадат в паника ненужна. И съответно всичките въпроси относно вируса могат да бъдат разяснени и уточнени на телефон на Министерството на здравеопазването, което е 02-807-8757. Разбирам, че е удължена грипната ваканция в София. Да, разбира се, до 15 март. Да, това е във връзка с нали вече факта за заболеваемост от грип тип Б, вирус тип Б на територията на столицата. Да. Разбира се, детските градини на този етап не се затварят. Детските градини и яслите продължават да работят с стриктен контрол върху работещите в тези места и децата, които посещават. Да. Господин Иванов, във вчерашния изминал ден Народното събрание предприе доста така кризисни и интересни мерки във връзка с, ако мога да се, нали, с разпространението на коронавируса. Ограничен е достъп на журналисти, отделени са депутати и журналисти. Ще има ли промени в дейността, в работата на Столичния общински съвет? Разбирам, че сте работили по този въпрос. Какво се промени и реално какви са наистина промените при вас? Във вчерашния ден да, на председателския съвет, който присъства и ресорния на замкмет Дончо Барбов, който е ресорен по здравеопазване, взехме решение всичките на комисии на Общинския съвет и сесии на съответно на Общинския съвет да бъдат затворени за граждани, за журналисти и да се ограничи максимално достъпа на граждани и с цел превенция, разбира се, но взехме решение съответно всичките те да бъдат проведени в зала 5, която е официална, нали, и да бъдат излъчвани на страницата на СОС, за да може хем Столичния общински съвет да не прекратява дейността си към този момент, което, разбира се, ще бъде един доста негативен знак към обществото и второ, обществото да остане информирано и да прозрачността на работата на Общинския съвет. Което е изключително важно. Добре, благодаря ви, благодаря ви за информацията, която ми предоставихте на зрителите на телевизия Алфа. Успешен ден, благодаря на вас. Успешен ден, лека работа. Всичко хубаво. Уважаеми зрители, на този етап няма изгледи работата на българския парламент да бъде пък прекратена. Взети са обаче мерки срещу разпространението на заразата с COVID-19. На листите могат да минават вече само по единия кулоар. Те ще бъдат изолирани в една от залите. А в така наречените кошари в Народното събрание ще може да се седи само по един оператор от акредитирана медия. Създадена е организация да бъдат разделени потоците, да бъдат поставени дезинфектанти на входните врати и към пленарната зала. И още след първите случаи на коронавирус у нас се появи едно, меко казано, абстрактно и абсурдно предложение.
Депутатът от НФСБ Валентин Касабов поиска парламентът да закупи термокамера, която да бъде поставена на входа на Народното събрание. В отговор на журналистически въпрос, заместник-председателят на партия Атака Десислав Чуколов определи предложението като поредната тъпотия на НФСБ. Заместник-председателят на Атака изтъкна, че първо трябва да се мисли за превенцията в училищата и детските градини. Чуколов е категоричен, че един народен представител не трябва да се страхува да ходи на работа и да изпълнява служебните си задължения. Що се отнася до тази тъпотия, която от НФСБ излезе за термокамерата в Народното събрание, какъв ми е коментарът? Поредната тъпотия на НФСБ. Когато видя камери в детски градини и в училищата термокамери, тогава да сложат термокамери тук в Народното събрание. Вие имате ли някакви страхове, идвайки на работа? Страхове да си изпълняваш задълженията, не трябва да има никой, аз няма. Валентин Касалов, уважаеми зрители от Национален фронт за спасение на България, ако не ме лъже паметта и заместник-председател на групата Обединени патриоти, искат да се похарчат десетки хиляди лева за купуване за термокамера в Народното събрание. Това, което иска Атака, това, което иска и българския народ, е адекватна социална политика от страна на законодателната власт, оттам и от страна на изпълнителната власт. За кратък коментар относно темата, сега се свързахме с народния представител от политическа партия Атака, Павел Шопов. Добро утро, господин Шопов. Добро утро. Как ще определите искането от страна на господин Касабов, народен представител, да се закупат термокамери, те да бъдат сложени в сградата на Народното събрание? Като поредната изцепка на хората на Симеонов, кой ли не се призвело с Симеонов ли или неговите хора, сигурно няма друга парламентарна група, в която да са се изговорили такива глупости. И не мога да разбира въпросния депутат. Това ли му работата? Той е депутат, като всички нас. И тези въпроси се решават от ръководството, решават се на председателски съвет. Да. А за компетентно иска да мине за много умен или по-отново да привлече вниманието. Както виждате, те привличат вниманието само по негативни поводи. И наистина Брави Чуколов има други места, институции, за които трябва първо да си помисли, за училища, за детски градини. И това не е популизъм, което казваме. Когато настъпи беда, когато има тежък проблем, както в настоящия момент, има приоритети. Да. Интересното е, че термокамерите, техните цени надминават 10 000 лева към този момент. В този ред на мисли тези пари, както и вие казахте, могат да отидат наистина по много по-различни направления. Вие, господин Шопов, като народен представител, притеснявате ли се ходите на работа в Народното събрание? И как ще се притеснявам, човек? Трябва да има мъдростта и смелостта да приеме, че каквото в обществото, каквото от другите, при другите хора, при гражданите, такова и при него. Крайна сметка, всички трябва да бъдем солидарни в бедата и всеки да се стои на позицията на поста. Разбира се, спазвайки тези инструкции, съвети на лекарите, които непрекъснато не се дават по медиите, и които общо взето са ясни вече за всички, като запазим спокойствие за всичко, което се случва, за да излезем от ситуацията. Нас българите са ни с това са ни сполетявали далече по-тежки беди, исторически сривове, проблеми, и мисля, че ще се справим и в този случай. Разбира се. Много ви благодаря за блиц коментара, който направихте в минутите на Добро утро.